Здравейте отново, аз съм Звездонощ и това е играта Vice City. Коя друга може да бъде? Нека си пуснем радио, за да ми флагнат видеотата за авторско право. Аз и без това нямам реклами, така че не ми пука. Но ако видите реклами на моите видеота, значи някой от тях е било флагнато. И този, който да е компанията, която държа авторските права, събира пари от това. Мога ли да си купя това нещо? Е, пак не звънят. Кой си ти? О, Сони ми се обади. Been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny. Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you. Аз ми вика, чух, че си с така установил в града много добре. И вика, не ме забравяй, защото аз не съм те забравял от тебе. Малко ме заплаши. 12 000, аз колко имам? Опа, 120 хиляди. Трябват ми още доста, не мога да го купя. Окей, някой ден, някой ден. Ега ти го следва ли тази женичка. Така, нека отидем сега със следващата мисия със стрелба. Да помогнем на този. С френските проблеми. Оп. А много добре кара нещо. Уху! Перфект. Как можа, човече? Така ти се пада. Не мога да избягам. Къде нямаш ли броничка нещо? Както е, тази кола ми трябва за малко. Да я запалим. Нежно. И да отидем за мисията. Circumstances force a hasty departure. What's the problem? Трябва да избяга той. Извинявам се. Трябва много ще да направя пауза отново, естествено. Това, което изпуснахме, за жалост, е сцената, в която французите ще нападат лодката. И в момента трябва да защитавам лодката. С мачете, поне. А, ето ги. Оп. Мисля, че е по-лесно да взривявам лодките просто. Къде го има? Къде е стрелят? А, този оцеля взривената лодка. Е, нека си потъне. Какво ме занимава? Много спокойно всичко. Бързо. Хайде. Къде са останалите? Един. Два. Друго? Ти.
Не ги ли приключиха? И? А, има още. Къде? На лодката ли се качали? О, шит. Има ли хеликоптер? Какво? И какво като от това? А, има дошин. Аз ще ме видим сметката на него. Още? Още? Окей. О, мага! Военен хеликоптер. Мисля, че убих шофьора. Без да искам стана, но беше ефикасно. Още живота ми е на 100, на 100 и 100 броня. Сега спокойно се изнезваме с нашата хубава яхтичка. Ще има още хеликоптер. Не, май вече всичко е окей. Томас, you have protected and served me well. And now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude. Подари ми лодката си. One more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me? I think she could look after herself. Ай, трябва да наглеждам Мерцедес, дъщеря му. Gracias, amigo. Hasta luego. Adios, amigo. Hasta luego. Кой значи? О, как му пусна! А тая лодка беше червена преди малко. Подробности, да? Къде е да паркирам? Къде се намирам? Може би да представим, че е така да паркирам. Ако не се лъжа. Хайде, не ме предай. Надявам се, че тук някъде е представим. Не. Тук е плажа, но няма значение. Ох. Alright, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody's taken offense to you acting like a big guy all of a sudden. Oh, I'm so bad. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son. Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate. Някой щял да се опита да ме убие. Защото съм станал известен в града. Сега ли ще се опита? Да пробва? Какво правим? Не искам да карам банана. Опа една хубава колания на тук. Окей, река отивам да вземем сега мисия от... Упс. Окей, от това може да е. А, не мога. Не исках да взема манана, но какво да се направи. Ще отида да взема мисия от този с А. Слушах се в радио водещия. Той се казва Лазо. И го има и в Сан Андреас Майч. И в GTA 5 съм го задълго. Оп, нещо. Деж да не му харесва на това. Тая манана ми стига, че е бавна, ми е много нестабилна. Имам чувство, че само с лашка не мога да я преобърна. Да видим сега. Two bit hit. Три думи с потребок всяка. То с макефи как лимузината му първо, че няма шофьор.
and Donald Walk. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up, and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch your prices tumble. Затова трябва да се, да се облека като кубинец и да убия някакви хаитинци и да си мисля, че са във война двете там групировки. Не знам, що имам спомен, че това беше флота на мисията. Ох, трябва някаква по-бърза кола, тази е ужасно бавна. Пожелавам си бърза кола и желанието ми е изпълнено. Боговете на Вайсите са на моя страна. Така, първо трябва да се облечем такъв от... То не е точно мафия, такъв са някакви гета. Този път има ли видя, че тръгна за живо? Така ли излежат кубинците с някакви японски облекла си? И трябва да убия някой на някакво погребение. А те вече му стрелят даже. Да, не знам защо имам спомен, че беше смотан на мисията. Сега ще разберем. О-о! То се качи в колата. Ковчега падна. Сега трябва да избягам. Лесно казано. След като всички му стрелят, колата ми пуши. Хайде, хайде. Не се предавай, количке. Хайде. Още два завоя. Yes! Моля да се върна да видя ковчега. Ще вземем това Айдахо. Спомням ли си къде е... Може вече да се е дисполнил. Де беше? Май в тая уличка. Да, беше тук някъде. Ей, жалко. Исках да видя ковчега. Не едно погребение, ами вече две. Така, какво друго имаме за мисии? Имаме мисия с Ванс, така като гледам. Така че до тук бяхме с този епизод и ще се видим следващият път, когато ще вземем мисия от Ванс. Чао!